Това бяха Магдалена от 8 Б, Калиния Лица от 9 Б, Явор от 9 Е и Йоанна от 10 А клас, които изпълниха The Show Must Go On на Queen. Уважаеми гости, ученици, учители и родители! Добре дошли на нашето тържество, посветено на патронния празник на Националната природо-математическа гимназия Академик Любомир Чакалов. За мен е удоволствие да представя нашите гости и да им благодаря, че споделят с нас този вълнуващ празник. Доктор Ваня Кастрева, началник на регионално управление на образованието София град. Професор доктор Анела Иванова, декан на факултета по химия и фармация. Доктор Емилия Лазарова, заместник министър на образованието и науката. Ваня Станчева, старши експерт в регионално управление на образованието София град. Нели Георгиева, старши експерт в регионално управление на образованието София град. Величка Петрова, директор на 35-то средно езиково училище Добри Войников. Майя Гешева, директор на Националната финансово-стопанска гимназия. Паулина Костова, директор на професионална гимназия по облекло Княгиня Мария Луиза. Емилия Бургазлиева, председател на училищното настоятелство на НПМГ. Цонка Чирлова, от Обществения съвет на НПМГ. Благодарим за поздравителните адреси, които получихме от Министерството на образованието и науката, от доктор Ваня Кастрева и от госпожа Паулина Костова.
Това беше Балканика на танцовия ансамбъл на НПМГ. При влизането си в залата сте получили брошура от членовете на ученическия съвет. НПМГ се обявява за училище, нетолерантно към психоактивните вещества. Предстои ученическия съвет в сътрудничество с училищното настоятелство да проведе информационна кампания сред учениците с цел превенция. Надяваме се всички ние, учители, ученици и родители, да обединим усилия в борбата срещу употребата на психоактивни вещества. А сега давам думата за приветствено слово на директора на гимназията, господин Ивайло Шагелов. Уважаема госпожо Кастрева, уважаеми гости, скъпи колеги, ученици, родители, възпитаници и приятели на Националната природно-математическа гимназия. За пореден път отдаваме почит на нашият патрон, академик Любомир Чакалов. Всяка година говорим за значимостта му като учен и приноса му в областта на математиката. Днес бих искал да акцентирам върху дейността му като преподавател. За него преподаването не беше само задължение, а по-скоро призвание, споделя синът му. Умееше да влиза в положението на незнаещия и да изтъкне тъкмо тези неща, които са по-съществени. Умееше да увлича. Никога не упражняваше натиск и не правеше забележка. Единствено, полеко при свитите му устни можеше да се разбере неговото неодобрение. И в целия му научен авторитет наистина имаше нещо романтично. Смея да твърдя, че описанието на академик Чакалов важи в пълна сила и за моите колеги. Резултатите са видими. Висок рейтинг на гимназията, успяващи ученици, доволни родители. И въпреки забързаното ежедневие, заетостта и неуморният труд, за да са на очакваното академично ниво, всеки от тях успява не само да предаде знания, но и да възпитава, да предложи рамо за утеха, за добра дума на нуждаещия се. Благодаря ви, колеги! Вие сте нашите рицари на доброто, знанието и мъдростта. Преди 3 дни, на 17 февруари, беше отбелязан Световният ден на спонтанните актове за доброта. Затова днешният ни празничен спектакъл е част от представителните изяви на клубовете от национална програма "Заедно в изкуствата и спорта" и клубовете от занимания по интереси, под наслов "Доброто и неговите проявления". Какви са те, предстои да разберем. Пожелавам ви приятно гледане и още веднъж честит празник, скъпи колеги и ученици! И така, днес ще си поговорим за доброто. Едно от неговите проявления е мирът. Свикнали сме да го приемаме за даденост. Но за съжаление, последните 2 години ни показаха, че мирът е нещо, което трябва да се цени и пази. Че войната отнема живот, руши приятелства, убива надеждата. Представяме ви Христо от 12 В, Мартин и Ясен от 11 Б, които ще изпълнят една песен на Металика, в която се говори за ужасяващите последици от войната за обикновения човек. Технически проблеми, извинете много. Аз ще си го правя. Някой виц? Нека да после. Имало един арабин с една камила в пустинята.
nothing stops me. Now that the war is through with me, I'm waking up, I cannot see that there's not much left to me. Nothing is real but pain now. Oh, my breath is I wish for death. Oh, please, God, help me. Back in the womb, it's much too real. In comes life that I must feel, but can't look forward to reveal. Looked at a time when I lived, fed through the tube that sticks in me, just like a wartime novelty, tied to machines that make me pay. Cut this life off from me. Oh, my breath is I wish for death. Oh, please, God, help me.
След това прекрасно изпълнение е време да се насладите на философска приказка за доброто. Автор и разказвач Димитър Доков от 11 Ж, илюстратор Нинко Павлович от 11 А клас. Архим. Недалеч от долината на планините Канашими и Хаи се намираше малък град. Бе известен с името Шама Юме. Беше едно от тези градчета, които ни се струват толкова романтични в далечината, докато ги гледаме, карайки по магистралата с стария семейен Опел. Наблюдаваме ги и им се чудим, без дори да се замисляме за стотиците различни животи, чието ход несекващо протича там. Архим бе високо, леко мургаво момче, израснал в двоетажна къща. Външният свят запленяваше Архим, защото той никога не бе получил шанс да го изследва. По цяла вечер момчето чертаеше карти на места, в които никой не бе стъпвал. Описваше историята на градове и хора, непознати и нечувани за реалността ни. Ние хората все някак искаме да изразим това, което ни е в главата, поне частица от него. Архим обаче не успяваше. Всеки път, когато поемаше инициативата да сподели своите възгледи с семейството си, той оставаше неразбран. Но той все пак не бе сгубил усмивката си. 18-тият му рожден ден предстоеше, доближавайки го съвсем близо до свобода. Онази свобода да бъде искрен себе си, неподвластен на чужди ограничения, да избяга. Архим все пак виждаше родителите си като добри хора. Те му бяха дали много и той го оценяваше. Доброто, от друга страна, никога не е съвършено. Архим, бидейки голям утопист, винаги изразяваше идеалното в своите въображаеми герои и места, които рисува в тетрадката си. Веднъж Архим се събуди в обятата на една леко дъждовна сутрин. Той установи, че не е учебен ден, именно заради патонния празник, превръщащ се с градското читалище. В този мрачен ноемврийски ден, когато всички хора бяха по къщите си, на работа или на спектакъл на театралната трупа на Шама Юме, на Архим му дойде идея. За него това беше перфектният момент да хване своя път. Никой не знаеше какво вещае неясното бъдеще. Дори той самият. Взе 3-4 палачинките на баба си, както и манерката с вода на дядо си, и потегли с колелото. Така градът се оказа безвъзвратно зад гърба му. Архим караше часове и друго селище бавно се разкри на хоризонта. Светещите улични лампи се редяха като стражи в началото на града. Беше значително по-голям град, подобен на тези, за които самият Архим бе писал. Момчето вече усещаше умората от продължителното си каране и срамежливо натисна звънеца на първата къща, която откри. Не след дълго, вратата отвори ниска възрастна жена с дълга червена коса. Тя огледа Архим. Веднага го попита дали се изгубил, но той не знаеше как да й отговори. Беше му се налагало да се запознава с нови хора за последно преди 10 на години, когато бе постъпил в училище. Въпреки неловкото му поведение, жената му каза с благ тон да влезе в къщата й. Все пак навън беше студено и се смърчаваше. Тя го нагости с топло ястие, което тък му бе приготвила за него. Архим бе приятно изненадан. Вечерта се изниза в атмосферата на домашен уют и приятна компания. Двамата доскоро непознати водеха разговори, които нямаха възможност да водят с никой друг. Понякога е по-лесно да споделиш мислите си с непознат, който не би те съдил. На сутринта Архим трябваше да продължи по пътя си. Така го усещаше. Сбогува се с милата възрастна жена и се тръгна. Беше впечатлен от добротата й. Много мисли му минаваха през главата, свързани с факта, че никога досега не бе виждал по-мил човек от гостоприемната жена, чието име така и не запомни. Не след дълго момчето стана свидетел на друга ситуация. Пътят беше пуст. След известно време къщите, дърветата и мнозината фигури, реещи се по улиците, започнаха да изчезват. Пътят постепенно придобиваше все по-каменист и непроходим вид. А Архим, карайки колелото си, изведнъж започна да губи контрол на спирачките. Колелото му се засили по склона и той падна стремглаво в едни храсти в страни от пътя. И така той усети отново тъмнината да надържава над зрението му. Първото нещо, което се мерна пред погледа на Архим, бяха силуетите на две момчета, изглеждащи на не повече от 10 години всяко. Не всеки ден момчетата бяха виждали човек с рани по цялото лице, скъсани дънки и щупено колело посред бял ден. Чудеха му се, говореха му, докато накрая не го вдигнаха на крака. Хлапетата бяха така отзивчиви да го заведат до тяхното село. 20 минути път стоиха като часове за куцащия Архим. Накрая децата поканиха бедния младеж в къщата им, където баба им го превърза и се погрижи за него. Вече беше обедно време и старицата, двете момчета и Архим се събраха на външната тераса за обяд. Трапезата им беше скромна. Филийк хляб с малко маргарин и сирене. В конкретните обстоятелства Архим усети този обяд като абсолютен лукс. Самият той беше късметлия да си стъпи отново на краката и да се съвземе. Да обядва под шарената сянка на дъб и то в такава симпатична компания бе немислимо. Поне допреди известно време.
Красивото безвремие, в което бяха изпаднали всички, се отрази с безкрайно позитивна нотка на младежа. Но той беше готов да потегли по пътя си. Зовеше го. Но счупаното му колело беше оставено до храстите, където беше паднал преди време. Разказа на домакините каква е ситуацията. Преди дори да довърши, едното дете взе своето колело, криещо се в дървената барака в задния двор. Рахим бе изумен отново. Изглежда, това е било от по-хубавите му дни. Малкото момченце нямаше нужда от колелото, затова го подари на Рахим, а той на своята от благодарност му даде всичките си пари, които бяха в джоба му до момента. Рахим се раздели из тази среда, в която беше попаднал. Това беше втория ден от малкото му пътешествие, което стана така спонтанно. Усмихна се и продължи по селския път с новото си колело. Усети лека меланхолия и тъга. Забави темпото си. А една сълза съвсем неусетно се спусна по надания му лик. Силна носталгия прободи сърцето му. Старият му живот, макар и монотонен, го дърпаше обратно. Осъзна, че най-силно му приляга скоро да се завърне обратно в Шама на Юме. Слънцето залезе. Рахим не беше сигурен къде ще прекара идната нощ. Затова продължи да кара колелото си и в далечината видя непознат обект. Нещо светещо и оранжево. Рахим нямаше идея какво представлява, докато не се доближи повече. Ван, оранжев и висок брадат мъж на около 30 години, седящ зад волана, се разкри пред погледа му. Рахим бе любопитно момче и без да се притеснява много, почука на стъклото на превозното средство. Рахим вече по-лесно се престрашаваше да говори с непознати и попита мъжа дали би имал проблем, ако му прави компания. Седнаха един до друг и всеки от тях си подели искрените емоции в момента. Рахим изля цялата носталгия, която е изпитвал. Разказа на новия си познати за различните хора, с които се запознал през изминалите 2 дни. За милата жена, която го приюти на предната нощ, както и за момчетата, които го заведоха в тяхната къща при баба им. Нахраниха го и му подариха колело. Мистериозният мъж кимна и се зарадва на преживяванията на момчето. Мъжът разказа и своята история. За това как винаги семейството му се е грижило за него, а той ги е напуснал поради несъществени причини и лични разпулки. В този момент Рахим осъзна, че усеща липсата на своето собствено семейство. По същия начин. Мигновено излезе от возилото на мъжа. Сбогуваха се и потегли. Беше твърдо убеден, че иска да се върне. Но как щеше да го направи? Самият Рахим нямаше идея. Но както знаем, той бе опитен картограф. До сега си беше водил записки относно пътищата, по които потегля. Все някак щеше да се върне. Навръщане умът му бе изпълнен с размисли. Не можеше да повярва колко очарователен свят се крие отвъд малкия му град. Радостта на Рахим се съхрани в сърцето му дълги години. Въпреки завръщането си в Шама на Юме, той продължи да пътува и да изследва света. Това обаче, което той така и не разбра, беше, че гостоприемната червенокоса жена, която го приюти така учтиво, бе изгонила единствената си дъщеря от дома, само заради неуспешно представяне на изпит. Това, което Рахим така и не разбра, беше, че момчетата, които го бяха вдигнали на крака, по-рано същия ден бяха наранили техен приятел, само защото не е пожелал да играе с тях. Това, което Рахим така и не разбра, беше, че ванът, в който се е запознал с тихия, любезен, брадат мъж, е бил краден. Вероятно Рахим никога не би предположил, че добрите хора в неговите очи представляват много повече от това, което са показали. Той така и не разбра. Никога не разбра. Благодаря ви. Доброто е несъвършено. Такива са и хората. Бъди човек, бъди сега, направи промяната. В теб, в мен, сега. Направи промяната. Следва песента "Нека с теб" в изпълнение на Десислава от 12 Б, Ивана от 11 А, Соня от 11 З и Йоана и Михаил от 10 А клас. Че можеш сам, без отбор, да продължиш натам. Нека с теб да бъде любовта. Нека с нас да дойде любовта.
Мислиш ли, че успехът е голям? Що на върха винаги си сам? Нека сте да бъде любовта, да бъде любовта. Нека с нас да дойде любовта, да дойде любовта. Прави любов, а не война, спаси душата, не страха. Бъди човек, бъди сега, направи промяната в теб, в мен сега. Направи промяната в теб, в мен сега. Направи промяната. Не мислиш ли така? Близо сме, подай ми ти ръка, нека сме. Да дойде любовта, нека с нас да бъде любовта. Прави любов, а не война, спаси душата, не страха. Бъди човек, бъди сега, направи промяната в теб, в мен сега. Направи промяната в теб, в мен сега. Направи промяната. Спаси душата, не страха. Бъди човек, бъди сега, направи промяната в теб, в мен сега. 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 Нека с теб да бъде любовта. През втората половина на първи и в началото на втори век в Рим живяла благочестива жена на име София. В своя живот тя оправдала напълно името си, което значи премъдрост. Животът ти бил низ от добри дела. Първите споменавания на родния ни град под името София датират от 14 век. Преди 145 години, с решение на първото учредително народно събрание след освобождението, София е обявена за столица. И ако вече се чудите какво общо има това с темата за доброто, ще ви изненадаме с една история за близнаци. Естествените ни очаквания към близнаците са да бъдат еднакви. Ако не напълно, то поне до голяма степен да следват общ път на развитие и да стоят от една и съща страна на линията, разделяща доброто от злото. Сега ви оставяме в ръцете на Татяна и Румен от 11 Ж, които ще ви разкажат неизвестната история на софийските близнаци Люлин и Младост.
Здравейте на всички в залата! Аз съм Таня. А аз Румен. И като географии сме свикнали да представяме теми, важни за ежедневието ни. Като тази, в кой квартал живеем. Нека сега погледнем обективно на обстановката. Нека да е, а точно тук, в София. И ще погледнем точно към Софийските близнаци. Младост 1 е започната още през далечната 1964 година, като самостоятелна и градоустройствена единица, позната още като градски спътник в югоизточните части на столицата. Друг, по-амбициозен проект за градски спътник се проектира от 1969 до 1971 под името Модерно предградие, последствие преименувано на Люлин. Люлин е по-амбициозен, но Младост 1 вече е започнал строежа си, който завършва през 1973. По-късно с предвидени паркове, блокови пространства, лечебни заведения, училища и други важни социални точки са построени и останалите райони на квартала, а именно Младост 2, 3, 4 и Младост 1А до 80-те години на миналия век. Люлин, за сметка на това, е планиран като цялостен голям район с 11 микрорайона, но в последствие остават само 10 от тях, които познаваме и до ден днешен. Веднага след проектирането му през 1972 е направена и първата копка. Първо са започнати строежът на 3, 2 и 1 микрорайон, а последно са изградени 8, 9 и 10. До този момент няма драстична разлика в двата квартала, изградени с цел в тях да живеят хора от работническата класа. Освен, че Младост е построен поетапно, а Люлин наведнъж. И това е така до момента, в който започва строежа на високоскоростни пътища с цел по-добра инфраструктурна свързаност в града. С приоритет е строежът на Цариградско шосе, тъй като свързва столицата както с Пловдив, така и с летището. За съжаление обаче, в Люлин високоскоростен път така и не е изграден заради недостиг в бюджета. По този начин започва плавния процес на по-бързо развитие на Младост, заради инфраструктурната му свързаност. От друга страна, за да не изостане северозападния спътник, той първи получава спирки на метрото. Въпреки недобре предвиденото местоположение на трите метростанции, те до голяма степен подпомагат за предвижването на гражданите в района. На по-късен етап този моментен баланс е нарушен, защото в Младост има 5 спирки, които покриват 60% от територията му, докато за Люлин те са само 33. Освен това, още преди да бъде завършен метрорадиус Сердика, Люлин претърпява няколко нелогични промени. Една от най-значителните е закриването на автобусния гараж Република, който обслужва района на този момент. В резултат, пътуването на наземен транспорт се влошава. Обратното се случва в Младост, където автобусния гараж Дружба не е затворен. И на практика до днес няма метростанция в Младост, която да е на повече от 50 метра разстояние от автобусна спирка. Въпреки спънките, през последните няколко години в Люлин се полагат множество усилия за подобряване на инфраструктурната свързаност. И те постепенно дават резултат. Свидетели сме как близнаците на София, Люлин и Младост се развиват с различни темпове, вследствие на добрите или лошите управленски решения. А сега моля всички жители на Люлин и Младост в залата да пуснат фенерчетата си. Нека първо видим тези от Люлин. Всички от Люлин. А нека сега видим и тези от Младост. По сценарий Люлин води, обаче Румене. Обаче това определено не е така в момента. Всъщност няма никакво значение кой от двата квартала води в момента, защото и двата квартала осигуряват дом и удобства на над 120 000 души. И двата квартала сплотяват общности от хора. И двата квартала са пример за разнообразна и обединена София. Благодарим! Айде. Независимо от квартала, в който живеем, всеки от нас трябва да даде най-доброто от себе си, за да се чувстваме в безопасност и да живеем в чисто и подредено място. Всички ние сме различни, възможностите ни са различни, мечтите ни също са различни. Но в това се крие красотата и предизвикателството на всеки наш ден. И когато сме заедно, когато всеки ден правим нещо малко, но добро за другите, животът е по-смислен и по-щастлив. Представяме ви най-малките членове на нашата общност, учениците от 5-ти клас, които ще изпълнят песента заедно.
вашите аплодисменти за Андрея от 9А, Елизабет, Християна и Дарина от 7 Б клас. Да мечтаеш смело и да следваш мечтите си. Да погледнеш високо и да следваш мечтите си. Осъзнатият стремеж към свобода на ума е първата стъпка за създаването на по-добро общество. Аплодисменти за Мила, Кати и Александра от 7А клас, които ще изпълнят "Аз искам". Акомпаниират им Евгений от 12 Б, Калян и Владислав от 12А клас. Не искам силами да мисля как да живея в самота. Не искам тъмнина, не искам силами, решетки сиви да спират мисълта. Не искам да мълча. Всичко, което искаме, свобода. Не, няма да ме видиш долу. Не мога да живея без мечти. Аз искам да летя високо. Ела с мен и полети. Аз искам очите да гледат слънцето без да чувстват страх. Сълзи да няма в тях. Аз искам до звездите да стигне някак и моята мечта и да се сбъдне тя. Всичко, което искаме, свобода. Не, няма да ме видиш долу. Не мога да живея без мечти. Аз искам да летя високо. Ела с мен и полети. Не, няма да ме видиш долу. Не мога да живея без мечти. Аз искам да летя високо. Ела с мен и полети. Не, няма да ме видиш долу. Не, няма да ме видиш долу. Не мога да живея без мечти. Аз искам да летя високо. Ела с мен и полети. Не, няма да ме видиш долу. Не мога да живея без мечти. Аз искам да летя високо. Ела с мен и полети. А сега ще имаме удоволствието да видим една приказка за битката между доброто и злото, между топлината и студа. Приказка за приятелството, любовта и порастването. Представяме ви театралния състав на НПМГ с техния прочит на Снежната кралица на Ханс Кристиан Андерсен. Слушайте, започваме. Когато стигнем до края на историята, ще знаем повече, отколкото сега. Защото ще разкажем за един лош магьосник. А той беше най-лошият от всички магьосници, защото беше самият дявол.
Веднъж той успя да направи огледало, в което всичко хубаво и добро изчезваше, а грозното и лошото изпъкваше и се виждаше още по-грозно и още по-лошо. Всичко той забавляваше страшно много дявола. Минеше ли през ума на човек някоя добра мисъл, в огледалото мигом се явяваше обезобразеното й отражение. Така че дяволът не можеше да се сдържи и се кикотеше радостно на хитрата си измислица. Едва сега могат да се опознаят хората и светът в истинския им вид. Вижте се, колко сте грозни. Накрая огледалото се изплъзна из ръцете му и падна на земята, където се счупи на милиарди малки частици. Сега това огледало причиняваше много повече нещастия, отколкото преди. Частиците му се пръснаха по цялата земя. Ако такива парченца попаднаха някому в окото, те оставаха там. И тогава човек започваше да вижда всичко наопаки или пък виждаше във всичко само лошите му черти. На някои хора стъкълца попаднаха дори в сърцето. И тъкмо той беше най-лошото, защото сърцата им се превърнаха в парче лед. Но някои частици продължаваха да хвърчат из въздуха и сега ще ви покажем какво направиха те. В един малък град живееха едно момче и едно момиче. Момчето се казваше Кай, а момичето Герда. Веднъж валеше сняг. Ей, виж! Първия сняг! Дано натрупа. Какво има? Нищо. Искаш ли да се попързаляме? Не ме бива много. А защо? Вече не се пързалям. Еми, зимата вече свърши. Би трябвало да е пролет. Значи, ако излезем навън, ще видим нарциси, а не сняг. Снежинки? Не ми ли обеща нарциси? Ами, тук са, но са малко срамежливи. Може би, ако се попързаля с мен, ще се покажат. Що ме за тях? Съжалявам. Всичко наред ли е? Спокойно, Кай, добре съм. Сигурна ли си? Просто не искам да се пързалям повече. Трябва да дадем втори шанс на зимата. Вече не съм на същото мнение. Кай, какво стана? Нещо ми влезе в окото и ме бодна право в сърцето. Някога порязвала ли си се с нещо наистина остро или с парче лед? Нека да погледна, може да се възпали. Остави ме на мира. Вече не съм бебе. Но Кай... Защо плачеш? Мене вече нищо не ме боли. А и по-добре се прибери сама. Кай... Колко хубаво са направени. Те са много по-интересни от истинските снежинки, защото са съвсем правилни и нямат никакъв недостатък. Жалко, че се стопяват тъй бързо. Обичаш ли снега? Коя си ти? Чудех се дали знаеш, но явно не знаеш. Обичаш ли огледала? Моля? Забеляза ли в какъв егоист се превърна? Знаеш ли защо е така? Какво говорите? Защото искаш нещо от мен. Желаеш го повече от всичко. Обичаш зимата, нали? Ами да. Ела. Но ти си целия замръзнал. И аз се наметни с този кожух. Студено ли ти е още? Повече няма да те целувам, защото ти ще умреш от моите целувки. А какво стана с Герда, когато Кай не се върна вкъщи? Къде беше отишъл той? Никой нищо не знаеше. Никой нищо не можеше да каже. Разправяха само, че го видели в прекрасна бяла шейна. Как тая шейна възвила затъгъла на улицата и се понесла към градските врати. Ала никой не знаеше какво бе станало с него. Много сълзи се проляха за Кай, но Герда плака най-много и най-дълго от всички. После се разнесе слух, че е умрял или може би се е удавил в реката край града.
О, колко дълга и тъжна беше тая зима. Но ето, че пролета се върна, а с нея се върна и ясното топло слънчице. Кай е умрял. Не вярвам. Той е умрял, няма го. Не вярваме. Ще отида на реката с новите ми червени обувки, които Кай ми купи и ще я питам за него. Вярно ли е, че ти си взела Кай? Върни ми го! Вземи прекрасните ми обувки, но ми го върни! Вземи мен, но върни Кай! Събуди се, малката. Още ти е рано да си отиваш. Рано е. Ти не си мъртва? Не си. Просто си глътнала малко вода. Хайде, изплюя. Кажи, как се озова във водата? Скочих. Всъщност, те очаквах. Обувките ти дойдоха малко преди теб. Значи искаше да се отдавиш, а? Ти си едно от тези кротки момичета, които стоят тихо, докато сърцето им се къса без никой да разбере. Светът е пълен с тях. Аз ги наричам сънливки. Забелязала ли си как се унасяш, докато някой реше косата ти, сънливки? Не мога да остана. Търся някого. Имаш прекрасна коса. А ти сигурно си доста изморена. Толкова дълга и хубава коса на сънливка. Спи ти се, нали? Не мога да остана. Търся някого. Кай! Виждала ли си го? Кай. Сигурно ще се отбие за ягодов пай. Още малко ще предпочитеш да поспиш. Не знам къде е, но знам, че ще го открия. Защото не мога да го забравя. Хайде в леглото. Нали си добро момиче? Не, трябва да продължа. Трябва да си починеш преди да продължиш. Не, трябва да намеря Кай. Хайде, сънливки. Прекалено се притесняваш. Явно си от момичетата, които се опитват да носят света на раменете си и се опитват да пораснат прекалено бързо. Как е леглото? Не е ли най-удобното, в което някога си била? Да, невероятно е. Не са ти разказвали приказки за лека нощ като малка, нали, миличко? Спокойно. Ще наваксаме. Герда, чуй ни! Рози, напълнят ми на нещо. На някого. На някое момче ли? Герда, Кай се нуждае от теб. Ще ти помогнем да го откриеш. Знаем къде е. Мисля, че му беше нужна помощ. Не помня добре. Махайте се! Трудно ми е да си спомня. Може би не трябва да се стараеш толкова, нали? Сигурно си права. Ти си прекрасно момиче. Невероятна си. И си доста приятна компания. Затова те харесвам толкова. Истинско щастие. Я виж, но ти се усмихваш. Трябвало е да пораснеш прекалено рано, нали, миличка? Сигурно е било ужасно. Така беше. Мамо, може ли да те попитам нещо? Да, разбира се. Кога ще порасна достатъчно, за да напусна дома? Да напуснеш дома? Как можа да изречеш такова ужасно нещо? Ти провали деня ми и наистина много ме разстрои. Съжалявам, просто... Не. Благодаря ти, че се сипа с години градено щастие само с един ненужен коментар. Кажи ми, че не си от онези егоистични момичета, които мислят само за себе си. Съжалявам. Ма е време за дрямка, сънливки. Чудех се от колко време съм тук. Що за необичаен въпрос? Цял живот, разбира се. Ма е време за дрямка, миличка. Време е за следобеден сън. Трябва да спиш, за да запазиш красотата си. Сънливки. Герда, трябва да намериш снежната кралица.
си тръгнеш сама. През мрачната гора. Безпомощно малко момиче без храна и вода. Вече не съм малка и мястото ми не е тук. Знаеш го. Не можеш да ме държиш на сила. Пусни ме. Права си. Влез за минута, за да ти направя нещо за изпът. Не. Ако вляза повече, никога няма да ме пуснеш. Знам го. И какво ще правиш, когато откриеш нежната кралица? Не можеш да я победиш. Откъде знаеш? Защото тя е моя сестра, Герда. Да, така е. Само аз знам колко е студена и безчувствена. Познавам я. Колкото и да е безнадежно, трябва да намеря Кай. Защо? Защо е толкова важно да го намериш? Защото той ме върна към живот. Коя си ти? Коя съм аз? О, аз съм кошмара на всички принцеси. Тръгнали са ми в гората, скъпа. Не съм принцеса. И ще хода където си поискам. Махай се от пътя ми. Да ти се махна от пътя ли? Ха! Вие чухте ли я? Остави ме на мира. Лъквай, принцеска, идваш с мен. Ах, колко е тлъстичка и хубава, като малко агънце. Иде ми да си отхапя от нея. Навярно сорихи са я хранили. Мръдни се! Проклетнице! Тя ще си играе с мен, ще си даде пухкавия маншон и ще спи в моето легло. Не съм ли те учила да не си играеш с храната? Ти пък къде отиваш? Идвай тук! Тя няма да те убие, докато аз не ти се ядосам. Всъщност, тогава също ще умреш, защото аз ще те убия. Ма чакай малко. Ти да не си някоя княгиня. Не. Търся някого. Кай, виждала ли си го? Търсила някого тя. Га! Аз видях Кай в една бяла шейна. Той седеше в нозете на снежната кралица, която минаваше през гората, когато аз седях в моето гнездо. Тя духна и уби всички птици, освен мен. Га! Накъде пътуваше снежната кралица? Знаеш ли нещо за нея? Навярно пътуваше за Лапландия. Там има само сняг и лед. Га! Така да бъде. Но ще те пусна. Ще си взема обаче хубавия маншон. Розовичък и е пухкав. Но ще ти дам този шал, да не мръзнеш. И грозните ръкавици на майка ми. Ще ти стигнат до лактите, така че би трябвало да ти свършат работа. Ох, без сълзи, скъпа. Трябва да се радваш. Все пак те пускам. Момент преди да тръгнеш. Вода, един хляб и шунка, за да не гладуваш. Чао и успех! С Богом! Мразя пролетта. Всяка промяна носи болка. Лягам да спя, ако ме събудите преди края на лятото, много ще съжалявате. Кай! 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 Коя си ти? Какво е станало с теб? Върви. Какво е станало с очите ти? Върви. Трябва да си спомниш. Трябва! Върви си преди да се е събудила. Не! Дойдох да те отведа от дома. Трябва да си спомниш. Съжалявам, но аз вече нищо не помня. Тези обувки, познати са ми. Да! Аз ги купих. Да, точно така. За теб, Герда. Да! Бях изгубил надежда. Наистина ли мислите, че ще ме победите? Аз съм снежната кралица. Не си никаква кралица. Ти си просто зимата. А зимата свършва. Вече свърши! Айде, Мера, дай ръка.
Приятелството и любовта на Герда бяха достатъчни за спечелване на битката за душата на Кай. Не е важен броят на приятелите, а това да са истински. В това са убедени Мира и Явор от 12 В клас, които ще изпълнят "Нямам нужда от много приятели". Нямам нужда от много верни приятели. Стигат ми двама, трима, ала само такива, които в сърцата си рани от моите болки да имат. Ала само такива, които с радост те срещат, с радост изпращат в своите редки и трудни празници моите песни, те да си пеят. Нямам нужда от много приятели. Стигат ми двама, трима, ала само такива, които в сърцата си рани от моите болки да имат. Ала само такива, които гръмли удари, свят ли помръкне, даже и в гроба да знаеш, че някой рови земята да те измъкне. Не, нямам нужда от много приятели. Стигат ми двама, трима, ала само такива, които в сърцата си рани от моите болки да имат. Рани от моите болки да имат. Древните гърци полагат основите на съвременната европейска цивилизация. Техните най-велики философи разсъждават за доброто и злото, истината, мъдростта и по много други теми, близки до съвременния човек. Представяме ви учениците от 11 клас, профил философия и тяхната авторска пиеса за спора между софистите и привържениците на Сократ по отношение на истинските ценности в живота. Три съседни маси в едно кафене. На първата маса баща, и син. На втората маса студент и пенсионер. На третата маса народен представител и бизнесмен. Софистическа и сократическа сянка. Си гледай телефона. Как ти минава седмицата? Нещо си много мълчалив напоследък. Средно върви. Правихме тест вчера. Правил си тест вчера и не си ми казал.
Разбира се. Нали те питах как ти е минал деня, ти едно добре ми каза и хлопна вратата под носа ми. Казвай поне какви си ги надоби на този тест вчера. Аз си учих, както винаги, обаче пак изтеглих късата клечка с тия 8 различни варианта на тест. Тя Иванова едно дава на преговора. Да, тя ми е виновна. Едно дава на преговора, аз всичко записвам, разбирам и после какво съвсем друго има на теста. Тебе обаче винаги някой друг ти е виновен. Кога ще започнеш да поемаш отговорност за действията си? Не ми викай ама! Не ми викай ама! Нали трябва да изкарваш хубави оценки? Да влезеш в престижен университет и да си намериш добре платена работа? Как иначе ще издържаш своето собствено семейство един ден? Бъдеще ли? Какво бъдеще? Аз толкова учих, за да влезна в този университет. И накрая какво? Да не би да съм успяла в живота. Живея в буксониера, панелен блок, карам го на инстантни нудли. Даже парното не пускам. Той младото поколение сте много неблагодарни. По наше време нямаше такива лиготи. Ние и на малкото се радвахме. Дядо, какви глупости говориш? Вие, младите, нищо не разбирате. Едно време, като ги нямаше тия телефони и тоя интернет, я нямаше и тая корупция. Корупция ли? Каква корупция? Ти крадец ли ме наричаш? За вас всеки, който изкара пари в днешно време е измамник. А това на масата да не би да са фастъци. Аз може да съм полусляп, но от километри си личи сделката, която предстои. То си личи, че си полусляп. Виж, прочети вестник, как може черно такова на бяло нещо? го пише за главна Как статия. смееш? Бизнесът расте и просперира. Какво е То това не може нещо? само жълти статии да четеш по цял ден. Ето, видяхте, че ви хванахме в крачка и веднага си прибрахте мръсните пари. Ти ли ги сви, бе? Трябва да се науча да проявявам разбиране към сина си, да го оставям сам да се грижи за собственото си бъдеще. Трябва да бъда по-отговорен, да споделям повече с баща си и да се слушам в съветите му. Трябва да се боря за бъдещето си и да оценявам повече това, което имам. Време е да призная и да приема, че светът се е променил. Трябва да преосмисля новата ценностна система на младите. Корупцията е въпрос, който засяга цялото общество. И без значение от индивидуалните ни интереси, тя трябва да бъде ограничена и победена. Не всеки успешен човек краде пари и не всеки е измамник. Необходимо е да преосмислим наложилите се стереотипи. Аз съм от школата на софистите. За мен живота е игра на въздействие и умение да убеждаваш. Аз не съм съгласна. Принципите на Сократ са ме научили, че най-важното не са парите, а знанието и споделянето. Доброто и злото съществуват успоредно, но е наше задължение злото във всичките му форми и проявления да бъде победено. Никога не трябва да забравяме, че знанията, уменията и мъдростта са по-могъщи. А сега Петя и Борис от 12 Д клас ще изпълнят една песен за силата на любовта да открива доброто в любимия човек.
somewhere. Вашите аплодисменти отново за Снежана от 7 Б, която е европейски шампион за девойки. В края на зимата очакванията ни за промяна, за пробуждане, за по-добро стават все по-силни. Рая от 12 Ж, Ясен, Евгений, Владислав и Калоян ще изпълнят една песен, свързана с вярата ни, че ще се преборим с трудностите, а най-доброто тепърва предстои. Ще помолим с нас по пътя да върви, Свети Георги, тебе молим. Дай ни сила с наш хаос, пак да се преборим. Други пътища ще ни повикат, заедно ще тръгнем, заедно ще тръгнем. Дойде ни и на тази звезди ще се посипят, мъката ще скрият, мъката ще скрият. Дойде ли Гергьовден? Свети Георги, ще помолим с нас по пътя да върви, Свети Георги, тебе молим. Дай ни сила с нашата улиц, пак да се преборим.
тебе молей. Дай ни сила с нашата Орис пак да се преборим. Дай ни сила с нашата Орис пак да се преборим. Аплодисменти отново за Рая, Ясен, Евгений, Владислав и Калоян. Оставаме на същата вълна с последното изпълнение за тази вечер. Представяме ви фолклорния ансамбъл на доктор Цветанка Стефанова с прекрасното изпълнение на шопски танц.
Това беше финалът на нашия спектакъл. Обещаваме ви да се видим отново през следващата година, когато ще отбележим 55 години от създаването на НПМГ. Всички музикални изпълнения са подготвени с безценната помощ на госпожа Жана Риджалска. Не се срамувайте, госпожо Риджалска. Супер. Чакаме ви. Чакаме ви. Надяваме се другите да не са толкова срамежливи. Напълно. Да благодарим на доктор Цветанка Стефанова. Госпожа Красимира Иванова. Господин Максим Цветков. И госпожа Деница Кожухарова. Благодарим за времето, енергията и желанието този концерт да се случи. Специални аплодисменти за Радослав Ямаков от 11-ти Б клас. Човекът, който беше навсякъде и отговаряше за всички дребни детайли, които съпътстват организацията на един концерт. За нас водещите Александра и Константин беше чест и удоволствие. Благодарим ви за вниманието! Ако до всяко добро същество застане поне още едно, ще започне такъв живот, че само си викам дано. Ако към тия две същества прибавиш и още две, ти знаеш ли колко прави това? Най-малко 1002. Дано, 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 до всяко добро същество застане поне още едно. Тогава предвиждам такъв живот, че само си викам дано. Тогава престава да те е страх и от страха те е срам. Щом има някой с теб, смени с тях, щом няма никой сам. Щом ти е трудно, не се колебай, не страдай тук така. Ела, приятел, и лапата дай, аз ще ти дам ръка. Дано.